on box или the box of your surround. Новия спел. Какво е това? С карта от новото издание за 10 мана кастваш 10 рандъм спела с рандъм таргети. Това звучи впечатляващо. Това звучи като същината на Hearthstone. Имаше някаква къстъм карта, така подобна. Кастваш за 10 мана, кастваш примерно 10 спела върху 1 миньон, докато не умре. Мод буквално каства всякакви спелове, но всеки, който е с таргета върху Томия. Не знам как точно беше написано. Джего има Mountain Giant в ръката си. Но знаем, че това няма значение. Той няма да го играе самотен. Но може и да го играе, ако има това. А не знам дали беше по-право да изиграе Буфон или да търси карти с Arcane Intellect. Може би знае по-добре от нас. Е, да. Все пак. Играе на финалите. Не, той всъщност може да направи двете, понеже е първи. Да. И е по-добре да започне с миниана в такъв случай. Good. Намери 75% от наличните джианти. В неговия дек, да. Ей, в този на мистер Хайт май няма. Темпо Омега Девастейтър. Също. Точно също този дек не мисля, че е правилно. Правилно е, защото ако ти изиграе джиант, нямаш отговора, с това имаш, тъй като имаш в ръката си и Дайноматик. Убедима. Всъщност, имаше отговор. Уепана и Дайноматик е достатъчно. Да, ще си поемаш 8 дейс, но ще разчисти джиант. Всъщност и ти ме убеди. Прав си, това може би беше по-добре. Да, обаче как се справят. Как се справяш с Giant с Mirror Image? На този въпрос отговор. Бел няма да видим Giant. Няма смисъл да играеш един Giant. На Луна джобната вселена галактика. Елек е кул. Предполагаш, че ще атакува. Казахме, че Мейджа има проблем с това да разчиства миниони от борда. И това може за миниони, които имат повече от едно кръв, т.е. такива, които не може да пигли. Така че този Елек и този Девастейтър са много ценни в случая. Мисля, че прави сайкло. Два пъти Mirror Image, сайкло. Съм нямам спорта да ви играе този гол джерант. Да не го продължи с нищо. Или ще флизва? Да, ще се запази гиганта, но това също няма да... Също ще го спри да играе всеко. Да, и също така нищо не спира мистер Хайда. Сложи още... Жив. Но да, може да сложи още някоя друга бомба. 4 бомби. Всъщност 5 бомби стават. Потенциално Мейджа е мъртъв. Ай, аз предлагам бомболер игрите. Е така просто, ако има 5 бомби, значи е по 25 демидж. Няма смисъл да се играе.
Вече някак ги махна тия помпи. Хареса ми този шилд блок тук. Да, между другото, защото... на мен ми хареса този Антонайдас. Идва в перфектния момент. Да. Антонайдас е... Как че тогава с какво ще го комбинираш, за да... С каквото искаш, два оптимирали, имаш два банана. Да, да, ти просто ще генерираш максимално хардбори. Не, идеята ми е дали можеш да го запазиш, аз съм максимално алчен и обмислям как да изиграеш Антонайдас да го запазиш за следващия. Щом джанта ти не умря с два, без нищо, с два оптимира, имаш и Антонайдас най-вероятно няма да умре. Е, брола променя малко тази вероятност. Е, ама така ще умре и борда на мистер Хайд. Тру-тру. А в момента Дженко се интересува единствено от фаерболовете. Може да играе и си джанта, но... Е, няма смисъл. Това е вече твърде голям към комитмент в бро. Кой знае, той си джант няма да играе, да може никой да го играе иначе. Тогава ще не играе и Сайклон поне. Просто 2-2 ще да му даде 4. Той няма място всъщност. Ще се овъртроне. Предполагам, че всяка карта в дека му е по-ценна от случайен спел. 24-9 в ръката на Дженго. Този брол трябва да е много-много добър за мистер Хайд. Не. Защо? Какъв е планът на мистер Хайд? Намаля шансовете да оцелее миня на Дженго. Не. Мисля, че нямаше проблем с това да му оцелее 0-2, аз не нямах. Аз нямах никакъв проблем да му оцелее 0-2. Не, мистер Хайд. Окей, даде си реши да играе за... Реши да направи биг кохонес плей тук. Да направи така, че да се даде максимални шансове някой него човече да оживее. Уважавам това, не мисля, че е 100% грешка. Често казвам, това беше, понеже преценява, че е много назад и предпочита нещо негово да оцелее, реши да си каже, няма пък, ще направя, ще се дам 50 на 50 да спечеля брола. И го спечели, браво, за което. Браво, за това ще спечели брола или за това ще си даде шанс? Ами, и за двете. Поощрявай хората, че им е вързал от аренчето. Я ще да и изгледал. Харесвам как го изигра. Точно така. Но не съм съгласен, че е бил чак толкова назад. Тука... Не, тук бух бласпат е пум, но същата работа. Трутро. Това не е лош проект защо също. Точно е време. Точно на време. Може да играе Mana Cyclone, след това пак да играе Elemental Evocation и Mana Cyclone. Но мисля, че стават прекалено много спелове. Да. Тук мистер Хайд трябва да се опита да направи Лилита следващия ход. Може би. Защото брола означава доста хитове от бомбите. Джейми на минус 2. Окей. Просто трябва да ги изтегли. Бро, между другото, ще му свърши доста работа. Каквото и да оцелее, бомбите почват да експлодират. Да, със сигурност, бро, още. И слагаш още една бомба в дека на опонент. Едно, две, три... Е, много лоши бомби.
Много, много демидж по етала си джент. Това е демидж, да. Кой е си демидж, между другото, ако бях отишли в фейса на Ченго, ще е да умрял. Да. Нищо на минус 14, как се държи? Нищо от това не искаш, но ми да видиш поне някаква защита. Да. Въпросът е Мейдж как прави офанзива. А, ето как. Вземаш си малко армърче. И Elemental Evocation и Mana Cyclone. За два спела. Доста добре. Не, за три спела. Четири даже. Четири. Кой беше четвър? А, да, да, да. Окей, окей. Тру-тру. Все още на минус 14 трябва да му прави нещо по въпрос. Това има един зилия, ако смай по-мах хилин към дек. 5 бомби от 18 карати. Но пък Джембо има много денч в ракаци в момента. Има 24 демидж. Да, но тия 24 демидж са разпределени в два хода. На теория и двамата са мъртви. Мистер Хайт ми изглежда по-мъртъв от Джембо на мен, но... Зависи, мистер Хайт може да прави нещо по въпрос. Може да играе Шилд Слам. А тук мистер Хайт може... Да, тук ако Шилд Слам не тонта мистер Хайт, слага Дженго на две бомби. Тонта? Да. Защото можеш да удариш фейс и така... Даже... Да, слагаш го на две бомби. Вижиш, трейдва. А, не, фейсна. Много ясно, че ще фейсна. Две бомби играта свършва. Една. Каква драма? Каква драма имаме ти? И сега, че е момента Джинго да обърне. Не знам. Мистер Хайт има и Шилд Блок. Така че... От който може да намери Ренч Калибър, който му е директен демидж. Ай, винаги може да намери Доктор Бум, като два от хилопарите му върши работа. Тук тия фаерболи ще почват да хвърчат по миниони, което е много лошо на Джембо. Не, има фрос нова. А да, има фрос нова също, справя се. Да, вече може да се прави, че не ги вижда тия миниони. След като има този... Сейфгард. Той наистина е сейфгард. Ще изиграе се пак просто. И може би ще хвърли единия фаербол. Няма толкова много време, Джин. Да, да, трябва да... Налага се. Часовника на бомбите тик-така. 25% шанс да умре. На този етап. Едно към 4. Да, да, да. Напълно съм се. Не играй, дай го мати. Не, ще му дадеш арма. Е, не, той е мек. А, да, той не може да удари по дотрите. Глупости говори. I'm sorry. Никой не го е чул. Чул дотрите са 10 минути. До тогава ще сте забравили. Ние поне сме забравили. Да, да, така е. Другите, когато чуят какви глупости говорили, вече сме забравили, че съм ги казал. Така, че още една основа. Фростнова, фаербол, фростболт. Или кой знае, фростнова, конжурърс, колинг. Но трябва да си запазиш тълната, поне покрие Ренч Калибър да играеш. Това увеличава демиджа с 5. И тук вече фаербол. Или фростболт и пинг, добре, съгласен съм. Защото така си оставя точно 15 дейнч от ръката.
И стига да му оцелее някакъв миньон, което по всичко изгледа, че ще се случи, защото той има... мисля, как си изиграл два от броловете си. Зилиакс. Зилиакс променя доста неща. И какво се говори сега, какво си Джейго Шитър, това беше нещо бомба. Да. Някакви сметки, това му най-накрая Зилиакс ръпи. Да. Цялата тази математика и накрая фитила. 1-0 за